Така, здравейте хора, в днескащият видеоклип ще си поговорим за моята любимка Юджин и ще кажа топ 5 факта за нея. На номер 5 решавам да поставя дебюта й през 1996 година в една от първите кей-поп групи SS. Тя участва с 3 членки в тази група и оттам започва да става напълно известна Юджин. И след това през 2001-2002 я избират за нова актриса в К-драма и оттам продължава актьорската си кариера заедно с музикантската й кариера. Не музикантска, ами кей-поп кариера. Тя продължава и двете си кариери напълно по един и същ път. И номер 3 решавам да поставя участието й в Пентхаус, което я направи доста известна и там играеше роля на О Юн Хи, бедна майка и дъщеря с беден происход, която майка опитва да прави всичко възможно за нейната дъщеря и най-накрая се докопва най-накрая се премества да живее в една от най-известните южнокорейски сгради, Хера Палас. И на номер 2 решавам да поставя семейството й. Тя има две дъщери и един съпруг, който съпруг е с 2 години по-голям от нея, а двете й дъщери са момичета, и едната е на 11 години, другата е на 7. И на номер 1 решавам да поставя едно от най-новите проекти First Lady. First Lady в момента го гледам и много ми допада като сериал. И това беше за Юджин. От мен е чао. Последвайте я в социалните мрежи. И мене ме последвайте в TikTok. Не в TikTok, в YouTube. Обърках. YouTube, ударете камбанката, сложете хайп бутона и натиснете лайк бутона и от мен е чао.